Време е за минутите посветени на духът на здравето с доктор Неделя Щонова, което сега ще ни каже, след своята среща с едно световно име, как можем да комуникираме по-добре и колко всъщност може да ни помага или да ни пречи. Това можем или не можем да комуникираме. Кажи ни най-напред, с кого се срещна ти? Аз се срещнах с Анди Лопейтън, който е водещ световен експерт в областта на междуличностната комуникация и нетворкинга. The Sun го определя като нетворкинг. Чувам чуждици, веднага питам какво е. Чувам чуждици, веднага трябва да, преди да продължим нататък, трябва да обясним няколко понятия. Меки умения, твърди умения, нетворкинг. Нетворкинг на български няма аналог тази дума. Това означава умението да комуникираш ефективно и да изграждаш мрежа от контакти. Като акцента в случая е, че тази мрежа от контакти има за фокус не резултата, т.е. не ти да продаваш по-добре, не да правиш по-висок рейтинг, не да вървиш по-високо в социалната стълбица. Идеята е ти да имаш качествени взаимоотношения. И това е производно на нещо друго, което също набира едно друго понятие. Меки и твърди умения. Твърди умения, това са нивото на твоята експертиза. Всеки човек има определено ниво на експертност. Какво образование, какъв бекграунд, колко си добър. Меките умения с това, то е много производно на емоционалната интелигентност, на умението да се поставиш на място на другия, да погледнеш света през неговите очи. И има два подхода. Двуалтернативният подход на мислене казва: или ти печелиш, или аз печеля. При този подход, който някой губи винаги. Но както и Анди Лопейтън, кажи малко повече за самия него. За самия него, знаеш ли кое беше интересно? Чорапите му, вътрешният цвят на подплатата на неговото сако и визитката му бяха в лилаво. Много мек лилав цвят. И аз казах, това е нещо... Лавандула. И аз казах, това е нещо много стилно. И той каза, стила не е само във визията. Стила не е само в невербалната комуникация. Стила е в това да вярваш, че качеството на взаимоотношенията е по-важно от резултата. И ако трябва да цитираме само един много хубав пример, има една от моите лични икони, той се казва Джон Удън, който е треньора на американския отбор по баскетбол, който печели 10 пъти шампионата на щатите по баскетбол. Той е просто една легенда. Неговия отбор е мастодон. Играят матч. Неговия отбор мачка другия отбор. Минава през тях точно както руски пехотен батальон минава през фабрика за водка. Разбирах, и в момента, в който публиката очаква резултата на таблото да бъде 100 точки, той вади ключовите играчи и вкарва резервите. Публиката казва, искаме да видим тези 100 точки. Той казва, не, ще инвестираме в взаимоотношения, защото когато ти унижиш човека срещу теб, партньора, конкурента, ти губиш от собственото си достоинство. И затова инвестицията в взаимоотношения е нещо много по-важно от инвестицията в резултат. Именно това е един чудесен урок по доблест. И нетворкинга е точно това. Преди да видим твоята среща с Анди Лопейтън, кажи ни малко повече за това как и с какво той е станал световно известен. Той е станал световно известен именно с това, което проповядва. Той е много близко и до идеята на Стивън Кови. А Стивън Кови е написал една от книгите "7 навика на високоефективните хора", която е бестселър за последните 100 години, 20 години е бестселър. Тоест, не да разсъждаваме двуалтернативно, а да бъдеш синергичен партньор. Синергичен означава ние с вас да търсим повече нещата, които ни сближават, а не нещата, които ни разединяват. И това важи за предаване, за брака, за всичко. Ето, например, той с тази си теория, именно идеята за синергия, идеята да бъдеш взаимоподдържаш партньор, но това не да го правиш изкуствено, защото иначе ставаш един първокласен социален хамелеон. Ма той доктор психолог ли по образование? Не, той е бизнес експерт, експерт в областта на междуличностната комуникация. Какъв тип хора търсят неговите консултации? Значи аз не искам да казвам имена, но той е бил 8-9 години, е бил консултант на едни от най-големите европейски стратегически компании в областта на кариерното развитие, личностното развитие. И точно това е идеята, че добрите лидери, той тренира, коучва се едно добри лидери. Добрите лидери казват, да, ние трябва да постигнем добри резултати, да имаме по-добър рейтинг, да продаваме по-добре, да имаме по-добър резултат. Но това е само първата половина от неговата философия. Втората е, че истинският лидер се грижи
по пътя към тези резултати хората да се развиват като личности. Около него, с които работи. И не само с които той работи. И средата, с която общува. Ето, например, вие сте чудесен пример за една много добра стикована двойка с перфектна междуличност. Добре, на моменти не сме. Ние защото Анди и сега като го чуем, ще се подобрят нещата. Аз не го казвам с ирония. Защото, ето, например, аз вас като ви гледам, не се чувствам като на един хиподром, да виждам състезателни коне, между които има конкуренция, кой ще бъде първи. Аз ще доминирам интелектуално, аз ще бъда свеж. Деси те преоткрива непрекъснато. Тя има едно поддържащо отношение към теб. Ти си свеж. Тоест между вас има идеална синергия. Тоест това с... Това е добре, да, защото тя точно така, всеки да си знае мястото. И по друг начин казано, идеята на нетворкинга и на това да бъдеш повече синергичен, отколкото конфликтен. Представете си, хората живеят в една къща. И само ще се прекъсваш така, нашия пример, защото ние наистина започнахме на този двуалтернативния. В началото бяхме. Но сами се научихме, защото това е много интересно, без помощта на Анди Лопейка, ние се научихме сами да създадем тази синергетика между нас. Искам да кажа, че хората могат дори сами да го направят. Това означава, че коефициента на вашата емоционална интелигентност е изключително висок. Да, събрахме и най-вече ти достатъчно похвали. Аз предлагам сега да видим твоята среща с Анди Лопейта. Какво го попита и той какво ти казва. Анди, удоволствие и чест е да сте в духът на здравето. И така, мистер Нетворк, мислите ли, че добрата комуникация е в сърцето на всичко, което правим? Да, разбира се. Ако не водиш комуникацията правилно, много неща могат да се объркат. Как да развием по-добри комуникационни умения? Моят съвет номер 1 е слушайте и наблюдавайте. Във всеки един от нас има една естествена тенденция да разглежда нещата най-вече от собствената перспектива. Аз мога това, аз искам онова, аз съм наранен, аз неразбран. И ние трябва да изключим това аз, нали? Ами да, извадете себе си от уравнението, когато говорите с други хора. Не мислете обаче толкова за себе си, а се фокусирайте върху това как можете да помогнете на човека отсреща. Анди, каква е вашата лична философия? Аз имам различно ниво на експертност, познания, приятели, гледни точки и светоусещане от вас. Вие имате различни такива от моите. Всички имаме опит и сме специалисти в различни области. Имаме различни идеи и различен поглед върху нещата, както и различни мрежи от контакти. Ако можем да споделяме тези ресурси един с друг, тогава ще можем да постигнем много повече, отколкото бихме могли сами. Това е нетворкинг. Много малко хора са постигнали успех сами. Най-успешните хора в бизнеса и политиката са постигнали успех с помощта и подкрепата на други хора. Следователно, всичко, което трябва да знаем, е, че нетворкинга е инвестиция в доверието и качествените взаимоотношения. И по тази логика е много повече от простата размяна на визитни картички, нали? Да. Когато си разменяме визитни картички, ние до момента не сме виждали нищо в тази връзка. И ако ме помолите за помощ, ами може и да помогна, но аз не ви познавам. Имаме нужда от време, за да се изгради доверие. Нетворкинга е дългосрочна инвестиция, която се базира на взаимоотношенията между хората. Нетворкингът не е продаване. Затова не се опитвайте да продавате на контактите си. Запомнете, че всеки един член на вашата мрежа също има контакти, което ви дава достъп до още хиляди хора. Цената и доходността на коя акция не се променя, независимо от това какво става с пазара. Знаете ли отговора? Нямам идея. Ще кажа, може би на чая. Отговорът е репутацията. Съгласен? Да, репутацията. Кои са според вас достъпните начини да подобрим репутацията си? Да, не можеш да си купиш добра репутация с пари, но репутацията зависи от движението на пазарите. Защото това, което виждаме по света и в Европа през последните години, е трудности в бизнеса за много хора. Производството е свито, има криза в корпоративните продажби. Трудно е. И начинът, по който един човек се справя с това, с кризата, с стагнацията на пазара, маниерът, с който минаваш през рецесията, това афектира твоята репутация. И все пак, основните стратегии за изграждане на репутация кои са? Основната стратегия е не прави на другите това, което не искаш да правят на тебе. Трябва да признаем, че това правило за поведение на Конфуций, този морален принцип, има стойност и днес.
Това да бъдеш почтен понякога надхвърля идеята за собствен напредък. Самия аз, моята работа, се ръководя най-вече от етичния код. И когато трябва да направя нещо, от което аз не се чувствам комфортно и интуитивно чувствам, че това е нещо нередно, аз просто не го правя. Инвестицията на време и доброта в това да помагаш на другите е истинска репутация. Дейл Карнеги го е казал. Хората се интересуват единствено от хора, които се интересуват от тях. Накарайте другите да се почувстват значими и ценни, ама го направете искрено и ще бъдете възприемани позитивно. И друго нещо, което е много важно. В един момент трябва да решите с какво искам да съм известен сред хората. Тоест въпросът е, ти с какво искаш да си известен? Не просто с това, че си приятен човек или че си готин и усмихнат. Необходимо е хората да имат съзнание и мнение за твоите изключителни професионални умения, ако ги има. И е важно винаги да излъчвате и комуникирате точно това съобщение. Добре, Анди, има моменти и в работата, и вкъщи, когато сме изнервени, уморени, дълбоко недоволни, когато ревнуваме или подхождаме егоистично. И всичко това работи срещу нас и пречи на добрата комуникация. Кой е начинът да се караме правилно? Преди всичко е необходимо да се вслушаме в гледната точка на другия човек. Това е най-важно. Това е като първо. Ние винаги изхождаме от нашата си гледна точка, от първо лице единствено число. И много често тази перспектива се диктува от факта, че загряваме емоционално. И това води до непродуктивни решения. Търсете винаги обратната връзка. Събуйте собствените си обувки и походете с обувките на другия, за да усетите аромата и вкуса на неговия живот, на неговите аргументи. Да, лесно е да се каже, но на практика е необходима много дисциплина, за да се получи точно това. Анди, а как да общуваме вкъщи по начин, който обогатява връзката? Отново опираме до един основен принцип – желанието да слушаш и разбираш човека до теб. Защо на хората им се вижда толкова трудно да се поставят на мястото на другия? Дейл Карнеги го е казал. За всеки човек собственото му име е най-значимият и сладък звук на света и във всеки език. Но иначе казано, колкото повече гледаш на нещата от перспективата на човека до теб, толкова е по-силна връзката. Анди, посочете ми, моля ви, 3 грешки, които може би допуснах по време на това интервю. Мисля, че общувахме перфектно. Езикът на тялото ви е много добър, позитивен. Водихте ме чудесно. През цялото време ме гледахте в очите, което е доказателство за вашата искреност и ангажимент към темата. Бяхте усмихната. Не, нямам никакви забележки. Неделя, ти за себе си какво практично можа да извлечеш, какво ново научи и общо взето какви са другите полезни съвети, които дава Анди Лопейта за това да станем по-ефективни в комуникации? Това, което научих, което мисля, че е много полезно, е един съвет много в духа на здравето. Колко е важно да има едно прощаващо и добронамерено его. Вижте колко пъти той говореше, когато човек излезе, извадиш аз от уравнението. Аз искам това, аз настоявам за това, аз. Тоест това продължава да бъде един урок, който всички ние трябва да взимаме всеки ден. И това е нещо, което човек може да се научи, да има едно добронамерено и прощаващо его по същия начин, по който можеш да научиш да правиш шпагат, асана, свещ или всичко останало. Въпрос на упражнение. Въпрос на упражнение. Високомерието и гордостта са нещо, което пречат изключително много. И ако в началото на този разговор дадохме интервю с Джон Улден, който е една икона в областта на именно човек с добронамерено, който се грижи за състоянието на хората, които ръководи, има друг на обратния полюс пример. Това е Фред Гудуин. Това е директора на бившия шеф на Кралската банка на Шотландия, който ръководи толкова властно, толкова егоцентрично, толкова горделиво, че в крайна сметка той става причина с неговия абсолютно неемпатиен подход, с невслушването му, единствено овластен и капсулиран в позицията на своята власт. Той става причина за най-голямата загуба в британската банкова история и неговата банка 2004 година, която е оценена на 74 милиарда лири стерлинги, 2008 година, вследствие на това високомерие, е оценена на 4,5 милиарда лири. И тогава кралица Елизабет II 20 пъти по-малко. 20 пъти по-малко му отнема рицарското звание, защото представиш си, Елизабет II му отнема рицарското звание, което той получава по време на управлението на лейбаристите на Тони Блеер. Друг пример от живота в къщи. Да кажем, сутрин, двамата бързат. Мъжът каза на жената:
къде са ми бутоните, къде са ми ръкавелите, бързо ми ги дай. Тя казва, да не съм ти слугиня. Как така ще ги дам? Намери си ги сам. Намери си твоите бутони сам. Където си ги остави. Много си сладка. Да, двуалтернативният подход означава, той включва. Как така? Ако някога майка ти не те беше глезила толкова, ти сега щеше да си една подредена. И започва тази вечна борба на надмощие. Но триалтернативният подход. Как искаш да си един синергичен партньор? Тя му казва, намери си глупавите бутони сам. Той казва, Мила, знаеш ли, ти живееш с един човек, който е леко разхвърлян, леко неподреден, но ти си прекрасна. Ти си малката стопанка на големия дом, ти винаги ми помагаш, ти си толкова градивна. Искаш ли сега заедно да потърсим къде са бутоните? И естествено, че тогава... За да не ти... Да, спра крачето. Финал, балканския финал. Именно с едно изречение. Това е като един дом. И важното е не всеки да отива на балкона и да казва, цветята на моя балкон са много по-хубави от цветята на твоя балкон. Важно е всички да се грижат моравата пред този дом. Без значение дали е екип, телевизия, болница, министерство. Да си е зелена на всички. Моравата да е зелена и всички да имат ангажимент към зеленината в тази морава. Страхотно послание за финал, Неделя Щонова. Благодарим ти за днес с Духът на здравето и това, че ни срещаш непрекъснато с разни интересни световни хора. Очакваме те в четвъртък. И аз ще видим с нетърпение. какво. Така приключва днешния предиобед.